Много добър въпрос от Northern Electronics. Какво ти е мнението за Earn опцията в Binance? По-точно, окей ли е да стейкваме биткоин на Flexible Savings при 7-day API от 1,2%? Уф! Така, не знам откъде идват парите. Това ми е проблема. При Flexible Savings, Earn на Binance, таковата, 1,2% на година, ако не чача за 7-day дена, ще дадат 0,03% примерно, но все нещо е. Все нещо е, все ще увеличи биткоина. Не знам откъде идват парите. Трябва да проверя. Но идеята ще имаш... Първо, депозираш парите в Binance, ти имаш доверие на Binance. Край. Ти депозираш крипто в Binance, ти вече разчиташ на това, че парите сутрин да ви чука на вратите и да ми каже, айде сега затваряйте тук сървърите, айде сега дайте тук ключовете и дайте крипто. Това е първото нещо, на което трябва да имаш доверие на Binance. Следващия момент вярваш, че CZ няма той да самия да се покри, да вземе крипто, си смени лицето на пластична операция, смени тук, как сказах тя, отпечатъците и нова самолюща, се платя някой да му изкара нова самолюща, си готов. Така. Не, че естествено сега, като на филм го изкарах, мислям беше не, че е толкова просто, но мислям беше, че имаш шанс, нали, да изчезна, така. При този Earn, не знам откъде идват парите, но ми идва на ум, аз стейквам в Binance Cardano, с този Flexible Staking или каквото е там. Това 7-day API за 1,2% на година, идеята е следната. Аз предпочитам, вместо да си държа биткоините в Binance, защото, ето, добре, отново, откъде идват парите до въпроса? Според мен, те стейкват всичкото Cardano. На всички хора го стейкват. Но само той, който е по-поправен и отиде в минутата и цъкне, стикне ми Cardano-то, само той, такова, само той получава неговия процент, който му се дължи. Останалото всичко те го прибират. Те в момента при тях най-вероятно има за 20 милиарда крипто депозирано. Може и да е за 50, може и да е 100 милиарда, не знам. Но те имат много крипто депозирано при тях. Смятате ли, че те нищо не го правят? Всичко, което може да се стейква, те го стейкват. Всичко, което може да го ликвидити провайда, те го ликвидити провайда. Те не са прости. Нищо не ти казват, но вадят пари от твоите пари. Както и една банка, къде депозираш парите, по нея теория, те вадят пари от твоите пари. Така. По същия начин Binance. Въпросът къде е парите за този flexible staking на такова. Според мен те ликвидити провайдват твоя биткоин като рап биткоин върху Ethereum или нещо друго такова. И те печелят. Те печелят от твоите пари така или иначе. И аз бих такова. Аз ако държах биткоин навърху Binance, щях да ми искам 1% лихва, да. Но аз не държа никакви криптовалути на Binance, освен моето Cardano, защото го стейквам там, което между другото изчезна опцията за flexible staking. Чакам в момента за 60 дена бях стейкнал Cardano, чакам да изтече и ще си го изтегля и няма го държа там повече и край. Това беше. С Binance съм приключил. Много са шейди, много са зле нещата и така нататък. Приключил съм аз лично с Binance. Но ако съм на твое място, да, бих стейкнал. Тъй като аз всичко, което мога да го стекам там, би го стекам, защото ти така иначе го правят. Те го правят, те играят с нашите фънс. Binance са хитри, имат много достъп до голям капитал, този капитал не спи. Те го използват по всяка възможен начин.